до толкова, доколкото въобще може да кажем, че има кампания. Не може да кажем, че БСП се намира в най-добрата си форма и не присъства така, както би могла да присъства в, както е присъствал през други кампании. Също така. Това вероятно се дължи и на, и на умора, и на изчерпана енергия, и изчерпваща се енергия около вътрешно-партийното напрежение, около този непрекъснат конфликт между, между вътрешна опозиция и ръководство, а един конфликт, който няма как да изтощава политическите сили и да, да източва политическата енергия на самата партия, защото вкарва огромен ресурс и енергия именно в, в тази вътрешно-партийна битка, която практически не е спряла вече повече от 2 години и половина, вероятно.